продължаваме сега с мечката. За мечката аз използвам пялата прежда. Правим отново магическия ринг. Последният начин. След което в самият магически ринг плетеме три бримки. С нисък стоеш. Една, две, три, четири, пет и още на шест, след което издърпваме преждата, получава се ринг. Тук на следва начин може да си отбележите края на, края на самият ред, за да не се обърквате. И започваме да увеличаваме, като във всяка, във всяка бримка ще, ще плетеме две бримки, т.е. удвояваме във всяка бримка две бримки. 6 пъти. На края на реда ще получим 12 бримки. Една, две в една. Т.е. 6 пъти увеличаваме. Така, в третията ред плетеме една бримка единично и следващото удвояваме. Една единична и удвояваме. На края на реда ще получим 18 бримки. Четвъртият ред продължаваме с две единични бримки. И третата удвояваме. Отново 6 пъти. На края на реда ще получим 24 бримки. Продължаваме с петият ред, където плетеме 3 единични бримки. Четвъртата удвояваме. Отново 6 пъти. На края на реда ще получим 30 бримки. В шестият ред, където плетеме 4 единични бримки и петата удвояваме, отново 6 пъти, на края на реда ще получим 36 бримки. Преминаваме в седмият ред, където плетеме 5 единични и шестата удвояваме, отново 6 пъти. На края на реда ще получим 42 бримки. Продължаваме с 8-ият ред, където плетеме 6 бримки единични и седмата удвояваме. Отново 6 пъти, като на края на реда ще получим 48 бримки. Стигнахме до деветият ред. В деветият ред плетеме 7 бримки. Единични. И осмата бримка удвояваме. Отново цели 6 пъти, като на края на реда получаваме 54 бримки. Стигнахме до 10-ият ред, където плетеме 8 бримки. Единични. 4, 5, 6, 7, 8. Деветата удвояваме и отново го плетеме цели 6 пъти. На края на реда трябва да получим 60 бримки. Направихме и последният ред с увеличаване. Сега ще плетеме 14 реда или от 11 до 24 ред включително, без да променяме 60 бримки. Без да променяме 14 реда нагоре.
Ето, че изпредахме 14 реда, без да променяме 60 примки. Сега минаваме на 25-ят ред, където започваме да намаляваме. Отново връщаме с ново обратно, т.е. ще направим 8 единични примки и 9-та и 10-та примка ще намалим. В момента ще ви покажа как става намаляването. Тук направихме 1, 2, 3, 4 примки. 5, 6, 7, 8. И намаляваме след това последния начин. Изтърпваме прежда през първата примка, след което през втората без да плетем. И минаваме през тези 3 примки на кулката. И по този начин съкръщаваме. Има различни варианти, аз съм казвала и в други видеота. За мен това остава най-лесният и най-хубавият начин. Но в зависимост от вашите желания, можете по друг начин да намалявате примките. Важното е в този случай да направим 8 единични примки и 9-та и 10-та примка съединяваме. До тук направихме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 и 9-та и 10-та примка съединяваме, т.е. намаляваме. Така, плетем до края на реда отново 6 пъти, като цяло трябва да направим, в което на края на реда ще получим 54 примки. В 26-я ред плетем 7 примки, единични, 3, 4, 5, 6, 7 и 8-та и 9-та отново намаляваме. Отново правим 6 пъти тази процедура. До края на реда получаваме 48 бримки. В следващия 27 ред плетеме 6 единични бримки. 7-та и 8-та намаляваме. 4, 5, 6. И 7-та и 8-та намаляваме. Отново 6 пъти, на края на реда получаваме 42 примки. Продължаваме в 28-ята ред, където плетеме 5 единични примки и 6-та и 7-та намаляваме. 3, 4, 5, отново 6 пъти. На края на реда получаваме 30-та и 6 примки. 29-ята ред, плетеме 4 единични примки и 5-та и 6-та примка намаляваме. 1, 2, 3, 4 и 5-та и 6-та примка намаляваме. Отново 6 пъти, на края на реда получаваме 30 примки. Сега продължаваме с 30-ята ред, където плетеме 3 единични примки. И четвъртата и петата примка съединяваме, т.е. намаляваме. Накрая на този ред трябва да напълним главата на мечката с вата, с памук, с каквото имате под ръка. Накрая на реда получаваме 24 примки. Продължаваме с 31-ят ред, където ще плетеме 2 примки и трета и четвъртата я съединяваме, т.е. една намаляваме. Аз напълних своята глава. Трябва да я напълните доста добре. 1, 2 и 3 и 4-та съединяваме. И втория ред плетеме една примка и 2-та и 3-та съединяваме. Това всъщност на края на реда ще получиме 12 примки. Това е последният ред на намаляване, след което трябва да затвориме самата дупчица, която става. Една единична и една намалявана. Завърши се една приплъзваща примка. И ето по този начин оставих една по-дълга връв.
т.е. завърших приплъзваща примка и още една приплъзваща примка, след което срязах въжето, го издърпах. Сега ще минем през всяка, за да затворим тази дупчица, ще минем през всяка с опакото на иклата, може и с прено всъщност, през всяка бримка, т.е. през всяка бримка на кръга ще минем с тази игла. Като от време на време ще издърпваме преждата. Ето този начин. Така. Внимаваме като дърпаме да не откъснеме преждата. Ето така. Опа. Ето стигнахме до тук. Аз за всеки случай правя ето така един възел. Така, за да не се все пак омруши. И след това може да трябва просто да издърпаме преждата. Това може да го направим и с друга игла. Трябва да го я изкараме през през отвора. Ето така по този начин. Издърваме я. Ето. Така. За да се вкара навътре. Ето така. И самата дупчица е затворена. Сега срязваме. То ще се скрие навътре. Ето по този начин. Така се получи главата ни. Сега ще плетеме ушетата на мечката. Така, ето сега ще пресплетем ушенцето. Аз вече сплетох едното, сега ще сплетем заедно второто ушенце. Правим си отново магически ринг. Този магически ринг правиме 6 бримки с нисък туеж. Една, две, три, четири, пет, шест. Изтърпваме връвта, става кръгче, така да го кажем, след което увеличаваме всяка бримка, отвояваме. Т.е. 6 пъти отвояваме бримките. На края на реда ще получим на втория 12 бримки. Третията ред плетеме една бримка и една увеличаваме отново 6 пъти. На края на реда получаваме 18 бримки, една единична и една отвояваме 6 пъти. Без да променяме, плетеме след което 3 реда, т.е. от 4 до 6 ред 18 бримки, без да променяме 3 реда нагоре. Стигнахме до края на реда, след което съединяваме двата края, като приплъзваме бримките, общо 9 приплъзващи бримки. Една, т.е. двете бримки от същоположния край ще ги съединяваме с една приплъзваща бримка. 3, 4, 5, 6, 7, 8 и 9. Правим една верижна бримка, оставаме си по-дълга прежда, срязваме с зашиване и изтърпваме самата прежда. Сега продължаваме с носа, отново правиме магически ринг, в който ще изплетеме 8 бримки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 и 8. След което отново издърпваме. След което ето увеличаваме, т.е. удвояваме
всяка бримка, накрая на реда ще получим 16 бримки. Всяка бримка я отвоявам, т.е. 8 пъти. Отвояване. Това плетеме една единична бримка и една отвояваме. Отново 8 пъти. Четвърти ред продължаваме с две единични бримки. И третата отвояваме. Отново 8 пъти. Накрая на реда ще получим 32 бримки. Сега 5 до 9 ред, т.е. 5 реда, без да... Извинявайте, от 5 до 9 ред, точно така, без да променяме 5 реда, плетеме 32 бримки с нисък стоеж. Стигнахме до края на петия ред, приплъсваме в първата бримка, изтърпваме отново една верижна бримка, оставяме по-дълга брежда, за да може да я зашием след което. И по този начин сме готови с нашия нос. Сега продължаваме с ръцете. Отново правиме магически ринг. Като този магически ринг, вътре ще направим 6 бримки. Едно, две, три, четири, пет, шест. След което всяка бримка отвояваме. 6 пъти и на края на реда получаваме 12 бримки. Във втората реда правиме една единична и една отвояваме. Отново 6 пъти, на края на реда получаваме 18 бримки. След което от 4 до 6 реда, т.е. 4, 5 и 6, 3 реда без да променяме, плетеме 18 бримки. В следващият седми ред започваме да намаляваме, да сплетеме една бримка единична и следващата отвояваме. Отново единична. Опа. Отново единична и намаляваме, извинете. Отново до края на реда, когато на края на реда ще получим 12 бримки. Да свържим обаче реда, искам да ви покажа втория начин за намаляване. Казахме една бримка, плетеме нормална, единична. И при намаляването преминаваме през първата бримка, изтърпваме в преждата. Втората бримка изтърпваме в преждата, както до тук, но вместо преминаваме с прежда през всичките три бримки, преминаваме през първите две и след което през вторите две. И отново се получава намаляване. Просто трябва да видите коя е вашият по-добър вариант за намаляване. Сега от 8 до 56 ред, точно така, 49 реда, без да променяме, плетеме 12 примки нагоре. Т.е. 49 реда, без да променяме, плетеме 12 примки. Не забравяйте обаче да пълните самата ръка с вата или брежда отново. За улеснение аз използвам брояч. Така става по-лесно, т.е. тук си отбелязвам самите редове, колко реда съм спляла. Сега е на време да направим и другата ръка, като плетеме в следващия 57 ред. Една бримка, единична и една отвояваме. Отново една бримка единична и една отвояваме. До края на реда получаваме 18 бримки. Следващите три реда отново плетеме без да променяме 18 бримки.
В следващият 61-я ред пред теб една примка, единична, и след това намаляваме. На края на реда отново получаваме 12 примки. Нята ред намаляваме всяка примка. Тоест всяка намаляваме. Накрая ще получим 6 примки. Не забравяйте да напълните другата част на ръка. Отново показвам как да затворите самата дупчица. Преминаваме през всяка примка. И изтърпваме преждата. И в последното казах, аз ще правя един възел, за да не се разтвори. И отново някъде изкарвате. Ето така, примерно иглата. И е готово, остатъка срязваме. Сега имаме всички части, т.е. имаме ги ръцете, имаме коса, ушите и главата. Трябва сега само да ги зашием заедно. Сега трябва да видим как да го зашием едно строго. Това ни е началото на главата, това ето тук е края. Трябва симетрично горе-долу в тази позиция, като самата прежда, остатъчната, показва надолу. Най-лесният начин е да го захванем с кърфици, за да може горе-долу симетрията да ни е ясна. Ето по този начин, примерно. Нали, колкото е възможно да е симетрично. Само че ето така. Може би една идея, аз ще го кача нагоре. Това вече по ваш вкус, как ще го направите, как ще стане. Но ето така, примерно. Ето и от горната страна, симетрично да бъде. Отстрани, като ето така, мисля, че добър е. Като, разбира се, преди да затворим съвсем кръга, ще оставим една малка дупчица, от която да си напълним мислето с вата, с памук. Сега започваме да плетеме, прехвърляме си прещата, може да се ползва по-голяма игла. Може да е по-малка, това малко отнема от времето. И започваме да плетем отдолу нагоре. Показвам последния начин. Взимаме една част от главата и една част от муслето. Нагоре не отиваме, т.е. само в тази долната част. Ето по този начин. И накрая, като ви остане малко дупчица, да го запълвате с вата. Е,
ето, искам да ви покажа с просто как значи закачваме също с безопасни игли първо самите ушета, като разстоянието е около 4. Тоест 4 реда надолу за качваме първото уше, 1, 2, 3, 4 и го закачваме. Трябва да гледате да от двете страни симетрично и след това ги ушиваме с момента, който вече показах. А сега ще работим нослето, т.е. да изработим нослето, като борим от началото 6 реда надолу, 1, 2, 3, 4, 5, 6 и запиваме точно там нашите кърфици с разлика горе-долу. При мен се получава 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 до 8. Това трябва сами да го видите как е симетрично. А долната кърфица започваме точно под дупчицата на нослето. Не в цяла дупчица, ами под дупчицата. Сега ще започнем да бродираме, т.е. нослето. Преминаваме през дупката и трябва да излезем точно на мястото на долната кърфица. Самата ми игланята малко по-малка и затветрено. Тази кърфица вече не ни трябва. Изкарваме я. Така. Изтърпваме колкото така доста една добра мярка от преждата, защото не знам колко точно ще ни трябва. След което трябва да преминем през следващото. Тази в кърфицата. Ето тук преминавам и слизаме пак през същото място. Ето. Да. Някой път не иска баш там да излезне. Това е доста пипкаво. Но все пак с търпение излиза, тъй като съм отпрежда дебеличка. Не е точно там. Ето така. Добре, изтърпваме си прежда, това кърфицата. Изтърпваме преждата по този начин. Ето така. Сега, без да много-много да тиглиме, т.е. малко по-така, ще плетеме от тук до следващата кърфичка, т.е. надолу, отново излизам през същото място и продължаваме да плетеме докато не излезем до другата кърфица, да бродираме, нали така да кажем. Идеме до края на другата кърфица, след което преминавам от тук и преминаваме срещу положното. Ето по този начин. След което от тук в долната част. След това сега ще изпротираме и устата. Време да изпротираме устата. Така, преминавам тук и отново точно в същата дупчица. Ще го направим още веднъж. След което тук отиваме през дупката обратно надолу. Ето така.
Аз вече подготвих и очите. Тук ще направя един възел, след който ще преминем през за очите. Всъщност може да продължим и с тях. Ще видим сега. Дали ще не стигне самата преща е въпросително. Ако не стигне, трябва отново да го коригираме. Сега ще направим и вещите и очите. Сега ще зашием и ръцете по този начин, точно където е тялото на мечката. Поставих три безопасни игли и сега взех си своята преща, втявам и започваме да плетем до момента, в който отново по същия метод взимаме една част от тук. Една част от гледайте добре да го зашиете, тъй като нали при всяко дърпане да не се отплете и да останат малки дребни части при детето, което не е добре и опасно. Ето по този начин плетем до края само тази част, която захвана с безопасните игли. Ето така, сега зашиваме. Тоест, след като зашихме ръцете, аз преминах към ръката, ето този начин. Сега настанявам си одялцето, така че да го зашия, преминавам през ръката, през одялцето и през другата ръка. Продължавам същата процедура, докато не мисля, че е достатъчно. Не дърпам толкова много. Той все пак се дърпа известно, но не го дърпам толкова много.